Днес май се оказва ден на видеята, защото искам да поговоря по една важна тема и тя е какво представлява PPC рекламата и pay-per-click маркетинга. Важна тема в сферата на онлайн маркетинга, разбира се, житейски не, че има много по-важни теми, но сега да влезем в тази материя, защото има много бизнеси, които рекламират в интернет и когато видят тази терминология, хората се чуят за какво става въпрос. Какво е PPC рекламата? PPC идва от абревиатурата Pay per Click, т.е. плащане на клик или на взаимодействие, което означава, че вие плащате за получен резултат, което е нещо така много важно. Защото в миналото основният механизъм за ценообразуване на рекламата, особено на банерната, в интернет пространството говоря, тъй като аз съм се занимавал с продажба на такава през свои издателски медии, беше през импресия. Импресия означава, еди колко си зареждания на банер. Обикновено импресията се ценообразува, т.е. цената за показване на банер се ценообразува на 1000 импресии. При това обаче не се гарантират никакви кликвания и посещаване на нашия сайт. Ако ние вземем такъв тип банер, чрез който да рекламираме някъде дейността си. Иначе няма смисъл от подобно нещо, това е много полезно, особено за брандове, които желаят да постигнат по-висока разпознаваемост. Но когато става дума за нишова дейност, е много по-добре да използваме PPC модела и да плащаме само на постигнат резултат, на клик. Google не са тези, които са изобретили PPC модела, това е много важно да се знае, но те бяха така първата сериозна фирма, която го въведе в мащаб. И при PPC модела, да кажем, че искаме да привлечем трафик от хора, които търсят почивки на морето, примерно. Или почивки, почивки в Турция, че е по-конкретно. Айде в България, може би някъде. Почивки на Черно море. И ние сме туристическа фирма, която предлага такъв продукт. И едната фирма е готова да плаща примерно 50 стотинки за клик. Другата фирма е готова да плаща 2 лева за клик. И би трябвало трафикът да отива при онзи, който е готов да плати повече, нали така? И в началото действително е било така, но в последствие от страна на Google е въведен така нареченият quality score или качествен резултат. Той е много важен, защото позволява на търсачката да покаже не просто произволни реклами на фирми, които са готови да ги платят, а да изведе най-качествените сред рекламодателите. Защото в крайна сметка Google изобщо не се интересува дали рекламата ще отиде при една или при друга фирма. Те така или иначе ще продадат инвентара си. Но техният интерес е да го продадат на възможно най-добрият доставчик на съответната услуга или продукт. Защото тогава, когато потребителят ползва търсачката, ако той е доволен от услугата, потребителят ще продължи да я ползва. Докато ако има проблеми и ако търси някаква услуга или продукт и му се извеждат некачествени резултати или, не дай си Боже, бива измамен, той ще загуби напълно доверие в търсачката и ще се насочи към конкурентите. Ето това е нещо много важно, което трябва да разберете. Качественият резултат при ползването на PPC реклама, особено в екосистемата на Google Ads. Но как да постигне по-висок качествен резултат? Това става чрез няколко така метода. Единият е да направим така, че нашият сайт да бъде по-качествено изграден, да бъде с елегантен дизайн, удобен на потребителя, да бъде бърз, лесен за ползване, да бъде с висока степен на сигурност, да има мобилна версия, да вдъхва доверие и оттам насетне офертите да са добри, ако клиентът има въпроса, да може лесно да се свържи с консултант и изобщо самият сайт да дава висока добавена стойност на потребителя и да внушава доверие. Това е ключово и е много важно. Колкото повече вие се доближавате до тези неща, толкова по-висок качествен резултат ще получите.
И при равни условия, цената, която ще плащате за реклама на вашите продукти или услуги, ще бъде много по-ниска в сравнение с тази, която плащат вашите конкуренти, които не са положили тези усилия и които не са инвестирали, за да направят изживяването на потребителя по-добро. Това е изключително важен момент. Ако се абстрахираме от това, че сме онлайн, всъщност нека погледнем офлайн света. Кои бизнеси се развиват най-добре? Еми тези, които предоставят най-добри продукти или услуги. По-удобен за потребителя начин, високо качество, това изобщо не се коментира, отстъпки, специална политика за лоялни клиенти, всички тези хубави неща, адекватна търговска комуникация, поддръжка, когато има някакъв проблем, гаранционни условия, дори при настъпване на някакви форс-мажорни обстоятелства, отново съдействие от страна фирмата, дори тя да няма вина за съответния форс-мажор и така нататък. Това ще трябва да се прави и онлайн, само че по други начини. Така че инвестирайте в това нещо, за да имате по-висок качествен резултат на вашите реклами, по-висока ad account rank, по-високо качество на целия рекламен акаунт и тогава ще можете да достъпите много по-качествена аудитория на много по-изгодна ниска цена. Това е което исках да споделя с вас. Аз съм Кирил Йовев, част съм от екипа на WebSEO.com и ще се радвам, ако имате въпроси, да ги обсъдим, да ги коментираме и да се срещнем, разбира се, и в следващи видеа. Хубав петъчен следобед и до скоро!